подарък от мен. Жребеца за Вальо Лабадая. Ако искаш и ти поздрав, знаеш къде съм. Вальо Лабадая влиза, всичко става огън. Стилът му тежък, думите като грум. С поглед убива, с усмивка печели. Всеки го знае, всички го гледат. По улиците ходи, глава високо вдигната. Животът го блуска, душата не свита. Пада и става, пак продължава. Лабадая не спира, той побеждава. Вальо Лабадая име легенда. Аз не съм просто човек в интернет. Аз съм име, което се помни. В TikTok съм хост, правя лайфове, правя битки, винаги давам най-доброто от себе си. Знам кой съм и какво мога. Номер един не се става случайно. Това е труд, постоянство и сърце. Меси ме Зорал Учав, ме Джаванглал те надарав. Аз съм силно момче, вървя напред без страх. Който ме познава, знае, който не ме тепърва ще разбере. Месен номер един на фена в Манге, Дики мен. Аз съм номер едно, не говоря на празно. Вижте ме. Вальо Лабадая казва, не съм тук да говоря, тук съм да доказвам. Всеки, който ме подценява, рано или късно разбира грешката си. В TikTok съм хост, правя лайфове, влизам в битки и не влизам просто да участвам. Влизам да мачкам. Ме Джаванглал, на Астарав ме Вударав Патрин. Вървя напред, не спирам, отварям пътя си. Бенко